Иванович. Аз съм Юрксо Кадриев. Юрксо Кадриев. Да, ще кажем, че хората се завели по пътията и писоксите, които никога не ги пия, само така казвам. Чакай, ето сега ще ви покажа едно сокче. Ето, вижте го, това е красиво. И сега още едно. И откача, защото как би щупат откача. Lela, какво е станало днеска? Едно прасе на... Ето, Не купираме мангал. Значи, Ето, вижте го, това се заби полезен сок, ще то отдолу. един човек на средна възраст се изпика в гащите си. Ето го. Ти си репортер, бе! Ето го манга. И ти си репортер. Дел играе човека, който се е напикал. Аз се напиках в гащите си в центъра, аз съм на 30 години, е така качи. браво. И беше много хубаво, изпуках си го. Знаеш ли, Вкусно беше. Вие знаете ли, Добре, че сега, репортера спортните новини. Ти си спортни. Ти си от... Ти да беше спортните. Да. първо е времето! Не, първо Времето! спортните. Давай спортните, Крис. И здравейте хора, вчера биха Левски ЦСК 300 на 2, значи това беше реванша. Как? Я пак. Значи, какво беше, ще ви кажа. Левски биха 300 на 2. Барса биха Реал Мадрид 3 на 3, 3 на Кон, 3 на 5. И пиете това. Това е много вкусно. Купуването и продаването на Това е много полезно. Това е много полезно за сърцето. Времето. Не, реклама. Аз съм рекламата. Здравейте, хора. Здравейте, хора. Иска ли ви се да ходите на плаж всеки ден? Искате ли? Гласувайте за Бойко Борисов с номер 18. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Прогноза за времето. Чакай, BTV. Нещо повече от телевизия. Здравейте, хора! Не, наистина, махнете се. Трябва ми карта. Пази се. Така, сега. Тук е много топло. Да, ще купите ли новият продукт, който всъщност се освежава? Купете го! Направо да го лизнете! Сега отиваме към Варна, където времето Без глупости, бе, панар. Моля ви, без глупости. където всъщност прелетя една топка и току-що ме дръмна по главата. Сега се отправяме към стомахът на Кристиан, където в момента се смие на леденото му сокче. Играе Челси. Челси, това е тук. Челси. След това тръгваме към коремът на Норма, който всъщност в момента... И сега, 49-та лабедито Хуарес училище. Бам! Така, това беше прогнозата за времето. Надявам се във вторник и петък да ви навали и да ви нагърми хубаво. Довиждане. Са север и юг. Кавачетата в главните роли и козейката да плачват дота.